Здравейте, наши зрители! Какви зрители, бълмуша? Винаги всичко трябва да развалиш. Здравейте, затъихте ли се за нас? Знаете ли? Знаеш, че не са. Знаеш, че не са. Да. Обещаваме, че ще направим предизвикателства. Ето го и първото. Футболни звезди казаха, че ни чесват. Тъй като нямаме чеви, ще направим само с чеса. На 3. 3, 2, 1! Може да хлебне поя. Не да държа. It's the motherfucking Eagle Double G.